Самият той. Правим, Звездата на звездите. правим тест пилот. Редно ли е да се кара с 180 км? Само пробвахме да видим дали асфалта издържа. Тест пилот. Аз с джипа, брат, патрол. Рождения ден свърши, бе. Уни нема доца. Да не запиеме и та! Тест пилот. Яшава, Астерикс. Правиме такова. Тест пилот. Айде, да, момче, покажи на тия хора как го дърпаш. Само пробвахме да видим дали асфалта издържа. Тест пилот. Мали, номер едно. Ужас. Ей, фара ми е паднал. Ето това халогена. Тая броня е като възможността ми да си внасям кредитите в това. Сега това като го кача, искам да има яко коментар. Глупаци, не се прави така, това се прави така. Защо? Защото сме неуки, брато. Защото правиме тест пилот. Карахме с 90 км. Остави това да го влача до край, издаде тази кола и тогава ще оправим. Той и огледалото се обърна малко. Случат се. Такива работи. Давай се влачи това, бе. Давай да... Добре да го срежеме. Какво ще нарежа в тази го, бе? Ето после се скъс, ще минеш през... Тест пилот. И как ще извън закон? Айде.